Аз винаги съм искал да бъда честен към своите съграждани и сега няма да изневеря на това си мое разбиране. Не смятам, че ямболския избирател, всичките мои съграждани са толкова глупави, че да не схванат и да не усетят цялата неискреност и целият фалш в тая предизборна кампания. Искам да ви кажа, че ние първо не притежаваме тези милиони, които се хвърлят от тези партии. Трябва да ви кажа, че вчера бях искрено възмутен от това, което видях, това, което се случваше в центъра на град Ямбол, около Безестена. Безестена беше обграден от огромни сцени, от една огромна шатра на една управляваща партия, в която се изнасяха и раздаваха тонове, хартия, печатни издания. И искам само, като общински ръководител на партия на Зелените, да кажа, че тези хартии, тези цветни плакати са направени главно от унищожени дървета. От такива унищожени дървета, каквито ние видяхме в нашия парк. За мен това е пълно безумие. В една нормална държава, една предизборна кампания трябва да протича поне според мен, последния начин на определени места да бъдат изложени по един плакат от всяка партия, да могат хората да се ориентират, да видят. Какво е това безумие? Значи в целия град, това са 30 000 домакинства, се раздават от малолетни наши съграждани папки на приблизителна стойност 10 лева и може би над 10 лева, като имаме предвид, че се плаща и разноса на тези папки. Във всяко едно домакинство, смятайте, това са 30 000 домакинства по 10 лева, 300 000 лева ПП ГЕРБ хвърля, за да се направи своята реклама. И какво забелязваме в тези папки? Отчета на кмета, който е направено едно луксозно издание, отпечатано с общински средства. Вътре в тези папки можехме да видим и общинския бюлетин, който също е направен с общински средства. Всеки съгражданин може да се направи сметката за какви средства става дума. Всички им е ясно с какви средства се издържа, поддържа един град, една община. Това са средствата и постъпленията от нашите данъци и такси, които плащаме. Не може да се хвърлят милиони левове в една предизборна кампания по този начин, без да се зададем въпроса откъде идват тези средства. Значи града има нужда от управяне на инфраструктурата, от ремонт на училищата, има нужда от инвестиции, от нови работни места, от заплати, по-високи от тези, които в момента нашите съграждани получават. В същото време милиони левове се хвърлят в една абсолютно безмислена пропаганда, бих казал. Втория въпрос... Отговорност за честно управление. Вие поемате тази отговорност. Да. Какво се крие зад това мото, за този слоган? Аз вече казах, че и най-добрата предизборна платформа и програма няма да струва и 5 пари, ако зад нея и с нейното изпълнение не се ангажират честни хора. В нашия случай много трудно бих могъл да кажа, че кандидатите за кметови, които са в момента на сцената политическата, биха могли да поемат такава отговорност. Но аз и моите колеги от 3 години сме застанали с имената и лицата си пред нашите съграждани и показваме всички нередности, всички престъпления, които се извършваха. Искам да ви кажа, че един град като Ямбол не се нуждае от кой знае какви големи средства, за да се развива и да изглежда прилично. Бюджета, който се осигурява от таксите и данъците, е напълно достатъчен, за да града ни да придобие съвсем друг облик.
Просто трябва да не се краде. Над 50% от този бюджет изтичат и се вливат в нечии джобове и не отиват по предназначение. Само с прекратяване на корупцията и на кражбите в общината ние бихме могли да удвоим бюджетите в сферата на културата, на спорта, на здравеопазването. Нали, тази част, която Ямболската община отделя за здравеопазването, почти във всички бюджетни сфери. Нека да обърнем поглед и към Деня на истината, 23 октомври. Жребият отреди номер 23 за коалиция Партия на зелените и ОДС. Какво очаквате да се случи на 23 октомври? Отново бих казал, че аз вярвам в интелигентността на нашите съграждани. Смятам, че те ще пресеят зърното от плявата и ще направят своя правилен избор. Искам да ви кажа, че за нас 23-я номер, който ни се падна в жребия, мисля, че ще бъде едно щастливо число. Призовавам всички ямболи на 23-ти да гласуват с номер 23, под който ние сме в интегралната бюлетина. Искам да кажа, че на 23-ти моят приятел и първи в листата Пламен Майсторов има рожден ден, така че при всички случаи ние ще имаме повод за празнуване и така по-голямата част от моя ученически живот в училище аз също бях 23-ти номер.